Отново е време за Random Lip Combo. Нека да започваме. Тук съм сложила абсолютно всички молеви за устни. Първо избираме молев за устни, а след това избираме гланс, олио за устни, балсам за устни, чавил и така нататък. Изтеглих ето този молив за устни на Sephora Collection и в нюанс 06 Rosewood. Този молив за устни го имам буквално от 2 години. Мисля, че само веднъж съм го използвала. Има бляскави частици. Всички продукти за устни са тук. Дано да се падне нещо хубаво. Изтеглих 2. Добре, този гланс за устни на Huda Beauty е в нюанс Sugar Baby. Самата комбинация ще бъде доста добра, но ще видим. Ще блендна с тази чечица на Лувалин. Сега слагаме от гланца. Не знам вижда ли се на камера, след малко ще оставя тук някакви кадри. Ето така изглежда на светлина. Това лип комбо доста ме изненада. Доста добре, 50 на 50.